утро отново. През следващите минути гледаме към проблемите в столичната болница Свети Иван Рилски. Служителите на болницата излизат на протест, а протестът е в отговор на оставката на изпълнителния директор доктор Дечо Дечев. Всъщност протестът е подкрепа в случая на доктор Дечев, защото по думите на медицинските лица оставката му е в резултат на упражнен натиск върху него самия и натиск върху самото лечебно заведение. Какви точно са притесненията на хората, които работят в болницата? Сега ще разберем от Василена Гръбчева, заобиколена от наистина много лекари, медицински сестри и не само. Добро утро! Добро утро! Добро утро. Може да кажем, че фоето, коридорите тук на болница Иван Рилски са пълни с служители на болницата, които се излезли в подкрепа на подалият оставка изпълнителен директор доктор Дечо Дечев. Сега ще се обърнем към доктор Йорданов. Добро утро. Вие работите тук в болницата. Кажете ми защо днес излязохте тук всички в подкрепа на доктор Дечев. Причина е, че в крайна сметка искаме да изразим своята подкрепа към доктор Дечев. Искаме той да не подава оставка под натиск. И не на последно място искаме да кажем на цялата система, че това е една добре функционираща управлявана болница и основното причина за това е доктор Дечев, който през последните 13 години с малко прекъсване направи всичко това да е възможно. За какъв натиск говорите? Откъде? От страна на Министерството след сливането с белодромната болница и всичките задължения, които пое нашата болница, която успя да изплати със собствени средства. След това не срещаме подкрепа от страна на принципала, в случая МЕЗЕ. И цялостта политика не е ясна, която се води. Вие сами тук се организирахте. Доктор Дечев, доколкото разбрах, няма да дойде. Не, изцяло спонтанно организирано на служителите, като идеята е да покажем наистина своята подкрепа към доктор Дечев. Вие преди малко бяхте на среща с доктор Дечев. Може ли да се представите? Здравейте, Милена Атанасова се казвам, председател на Синдикалната организация на защита в лечебното заведение. Срещата беше по повод това, че доктор Дечев помоли, тъй като има уверение, че днес ще бъде разрешен трайно проблема и няма да има напрежение, помоли работещите да си останат по работните места. Въпреки това виждате подкрепата, която има. Това, което заявяваме и казваме, че ще изчакаме и днес да видим какво ще се случи, какво ще е решение на проблема. Тоест, за нас решаването на проблема е доктор Дечев да остане, да работи, да няма промяна в управлението, ръководството на болницата, както и да бъде подпомогната, т.е. не подпомогната, силно казано, болницата, просто Министерството да позволи на тази болница и да даде разрешение като принципал на въпроси, които поставя ръководството, за да продължи да работи в този вид, тази болница. Виждате подкрепата на хората, виждате условията в тази болница. Това са условия на труд, това са условия за пациенти. Виждат се финансовите резултати, които тази болница прави през годините на управление на доктор Дечев. Какви са били проблемите обаче, за да се стигне до подаването на тази оставка? Ами това, което предполагаме, че ръководството е недоволно на неглижирането на проблемите от страна на принципала. Въпросите и проблемите, особено след обединяването с белодробна болница, които са поставени пред принципала и на които няма отговор. Тоест има някакво напрежение между принципала и ръководството на лечебното заведение. Министерство на здравеопазването и ръководството на болницата. Което обаче поставя в несигурност и напрежение самото продължаване на бъдещето и съществуването на Александровска, запазване на работните места и доходите. Не, болница Иван Рилски. Да питаме се пак и хората тук. Защо сте тук в подкрепа на доктор Дечев, така ли? Здравейте. Ние сме тук единодушно дошли да подкрепим доктор Дечев, защото той е доказал, че е най-добрия менеджер, който е в болницата. Изкарал е неведнъж болницата на плюс. Доволни са от санитар до лекари абсолютно всички. Вие като каква работите? Работя като санитар в реанимация. От колко време работите тук? От 2006-та сме самата клиника тук в Иван Рилски. И сте така, доволни? Че, разбира се, че сме доволни. И не само ние, всички. Всички. Добре, ще продължим да следим ситуацията. Очаква се по-късно днес да има информация относно това как ще бъде решен тук казуса. Ти ми
интересно е да чуем и доктор Дечев, за да разберем къде се е скъсал разговора с Министерството на здравеопазването, за да се стигне до тази ситуация. Да. Доколко това сливане с болницата дърпа назад едната, ще има ли проблем с финансирането или с възнагражденията и на тези хора? Не знаем. Казва, че със средства, казват те, на Иван Рилски, са покривани дългове на другата болница. Така че остават отворени.